Здравейте всички от YouTube и VVOS. Днес съм тук, за да направя реклама на един много готин PvP сервер, български е. PvP България PvP. Има 4 админа, или 3. Това са Angel Girl, Crossfire Owner и XX Termito. Тук има евенти всяка събота и неделя. И пускат добри айтеми, нарежда честове. Това е LARP евент. Сега се телепортнем. Тук нареждат честове и крос ги чупи и ние вземаме айтеми. PvP целия сервер и върви, като админа троши честове и ние вземаме айтемите. И се кефим. Има различни ларпове, кактус, епик евент, лабиринт, PvP и сант. Целият сервер, като казах, е PvP. Ето тук долу е ларп PvP. Сега ще отидем да не убият. Опа. Ето. Умрехме. Да. Това е LARP Epic Event, на който всички състезатели се състезават, всички играчи се състезават и печелят Protection 3 Armor. Трябва да минеш, да стигнеш до края и Крос да ти даде армора. Какво да кажа друго? Да, тук има SMS система. Ранговете са Legendary и Premium. Сервера е Hardcore, да. Навсякъде може да се грифа, освен около спауна. Може да си плащате за full айтеми. И Enchant Gold Apples. И това беше от мен. Сега ще ви кажат ВБ. Ето, крал да поздрави. Това беше от мен. Виждане.